Здравейте, аз съм Иво, а това е моя влог за автомобилни новини. В предаването ще видите ревю на новите BMW M4 и M3. По предните капаци на новите M3 и M4 работи нов 3 литров Twin Power турбо редови двигател с 6 цилиндъра, който генерира 431 конски сили и 550 Нм. Старият двигател атмосферен V8 доставя 420 конски сили и 400 Нм. Увеличените мощности и въртящ момент позволяват на двата спортни модела да спринтират от място до 100 км в час за 4,1 секунди. Това се отнася за версиите за автоматична 7-степенна MDST трансмисия, която разполага с режим за бърз старт Launch Control. Моделите с 6-степенна ръчна скоростна кутия правят това за 4,3 секунди. Максималната скорост е ограничена по електронен път на 250 км в час. А при поръчка на пакет M-Drive тя достига 280 км. Значителна оптимизация е направена и по отношение на потреблението на гориво. При моделите с ръчна скоростна кутия това е в рамките на 8,3 литра на 100 км. А при тези с MDST трансмисия 8,8 литра на 100 км. Стойностите са 25% по-добри от тези на старото M3, за което заслуга има и намалението с 80 кг общо тегло на новите модели. Карбоновия покрив редуцира масата с още 5 кг.